Добре дошъл в това видео и започвам, като ти обещавам нещо много важно. Ако останеш до края на това видео, ще откриеш най-важния напредък в здравето. В историята на цялото човечество. Никога не е имало нещо толкова мощно за здравето, както това, което ще откриеш, ако останеш до края на това видео. Повярвай ми, ще ти го докажа. Казвам се Яго Соуто и съм експерт по редокс сигнализация повече от 10 години. Работя с тази биотехнология върху себе си и върху хиляди и хиляди хора по целия свят. Затова съм сигурен в това, което ти казвам. Но едно е това, което аз казвам, а друго е това, което науката казва. И затова искам да ти го докажа. За тази цел ще се опра на новите интернет технологии. Ще отидем в ChatGPT. Както виждаш, тук съм в инкогнито прозорец, защото не искам да има никакъв вид, нито манипулация, нищо. Искам това да бъде напълно открито, за да ни каже това, което трябва да ни каже. Основавайки се на информацията, която се намира в медицинските изследвания, които ChatGPT може да намери в интернет, както виждате. Няма да влизам в профил, няма да правя нищо, просто ще задам два въпроса, нищо повече. Два въпроса и точка. ChatGPT ще ни каже това, което трябва да ни каже, основавайки се на изследванията, които намира относно тези въпроси в интернет. Дали редокс сигнализацията е съществена за здравето? Затворете въпроса. Кажи ми в кои функции на тялото е важна. Да, редокс сигнализацията е съществена за здравето, въпреки че звучи много технически и всъщност е замесена в много жизнено важни процеси в тялото ти. Какво е сигнализация? Редокс? Това е процесът, чрез който клетките използват редокс молекули, като относителни кислородни и азотни видове, също известни като РОС или РЕНС, за да се комуникират помежду си и да регулират биологични функции. Не става въпрос само за лоша оксидация, както понякога се мисли. Малки контролирани количества от тези молекули са необходими, за да останем здрави. Ключови функции, в които участва имунен отговор. Имунните клетки генерират РОС, за да унищожат бактерии и вируси. Също така използват тези сигнали, за да се комуникират помежду си и да координират имунен отговор. Клетъчен ремонт и регенерация. Редокс сигналите помагат за откриване на увреждане в ДНК и активиране на механизми за ремонт, важни за регенерацията на тъкан след нараняване. Клетъчна хомеостаза поддържа баланса между оксиданти и антиоксиданти. Ако този баланс се загуби, може да доведе до оксидативен стрес, който се свързва с хронични заболявания. Апоптоза, т.е. програмирана клетъчна смърт. Редокс сигналите помагат да се реши кога една увредена клетка трябва да умре, за да защити тялото. Вътреклетъчна и междуклетъчна комуникация. Действат като химически пратеници вътре в клетката или между близки клетки. Енергиен метаболизъм. Те са замесени в това как митохондриите генерират енергия, АТФ. Какво се случва, ако тази сигнализация се провали? Може да причини невродегенеративни заболявания. Свързана е с диабет, рак, сърдечно-съдови заболявания или дори преждевременно стареене. Много добре. Впечатляващо, нали? Не знам дали знаеше всичко това за това, кой отговаря за регулирането на тези процеси в тялото. Това е сигнализацията. Да преминем към следващия въпрос. Ако имаше начин да се увеличи балансът на сигнализацията, редокс, с клетъчна цитотоксичност, дори при високи дози кума, и чрез стабилизирани молекули, многоточие, можем ли да кажем, че това би било най-големият напредък в здравеопазването в историята? Затворете въведението. Това е мощен въпрос и честно казано да. Можем да говорим за революционен напредък в човешкото здраве, ако това е възможно. Защо би било толкова революционно? Редокс е равен на ядрото на клетъчната биология. Това е в основата на това как клетките оцеляват, комуникират, защитават се и се регенерират. Виж колко важно е това. Подобряването на тази система по безопасен и стабилен начин би било, като да дадеш на всяка клетка в тялото подобрен инструмент за изпълнение на нейната работа. Мултисистемно въздействие. За разлика от конвенционалните лекарства, които обикновено действат върху една система, подобряването на сигнализацията на редокс може да има благоприятни ефекти върху цялото тяло, мозъка, сърцето, кожата, имунната система, храносмилателната система и така нататък. Превенция и обръщане. Ако можеше да се възстанови балансът на редокс преди появата на заболяване,
бихме могли да предотвратим много хронични състояния. В определени случаи дори може да подпомогне регенерацията и възстановяването, отвъд просто забавяне на влошаването. Нулева токсичност дори при високи дози. Това е, което би го направило радикално. Различно от традиционните лекарства или антиоксиданти. Повечето имат странични ефекти, толерантност или токсичност при определени количества. Стабилизирани молекули равно на реална наличност. Едно от големите предизвикателства на редокс биологията е, че молекулите, като полезните свободни радикали, са много нестабилни и трудни за управление, по екзогенен начин. Ако бъдат стабилизирани и биодостъпни, би могло да се допълва ефективно, нещо, което досега е било почти невъзможно. Най-големият напредък в историята на здравето би могъл да се сравни с откриването на пеницилина, ваксините, генетичната редакция, трансплантациите на органи. Но, за разлика от тези постижения, една редокс технология, която е сигурна, ефективна и универсална, би имала по-широк и продължителен ефект. Повече като основна платформа за клетъчно здраве, а не само като лек за конкретно заболяване. Ами ако вече съществува нещо такова? Ако мислиш за нещо конкретно, технология или продукт, който вече сочи в тази посока, разкажи ми. Защото ако нещо такова вече е разработено дори и да е в ранни етапи, бихме говорили за нова ера в биотехнологиите. Всъщност, вече съществува нещо такова. И бихме могли да кажем, че е в ранен етап, защото 10 години или 11 години, откакто го познавам, откакто го използвам, откакто го представям на целия свят, все още е малко време. Затова може би не знаеш, че съществува. Но това е нещо, което е отвъд това, което днес повечето хора, дори и професионалистите в здравеопазването познават. И затова аз съм тук, за да споделя с теб тази информация, която, както виждаш, е нова ера за здравето на човечеството. И просто с една безплатна среща, като ми поискаш контакт в WhatsApp тук под това видео, ще можеш да имаш среща с мен, Кимберел, безплатно, защото моето житейско предназначение е да отнеса това във всеки дом по света. Няма да почивам, докато не го постигна. И затова искам да говоря с теб, затова искам да ти дам информация. Безплатно. За да имаш най-добрата информация и да можеш да решиш дали искаш или не искаш, да опиташ това, което, както виждаш, има нулева токсичност, нулева опасност. И не само това, е, че когато разбереш добре как работи и какво може да направи за теб, внимавай, за това ще ти трябва някой експерт, който да те насочи, защото това не прилича на нищо, на това, което си познавал досега. Както се казва тук, това е нещо напълно ново, което променя правилата на играта за здравето, дълголетието, физическата издръжливост, спорта, променя правилата на всичко. И затова ти трябва някой, който вече знае как работи, на базата на опита, за да може да те насочи към постигане на най-добрите резултати. И не се притеснявай, не искам да ти продавам услугите си, за да ми плащаш. Ще направя всичко това безплатно, за да ти помогна. Защо? Защото това е моето предназначение, това е моята житейска цел. Поискай тук отдолу, свържи се с мен, нека проведем тази среща, поискай повече информация, направи нещо продуктивно с тази информация. Защото ако си тук и гледаш това, не е случайност, това е защото е дошъл твоят момент да се запознаеш с най-важния напредък в историята на здравето. Ще се видим вътре.